Здравейте, имам няколко въпроса по принцип. Защо вечно кой кого проси, що ще проси, се зачепвате от любопитство, само от проклетии, да не си правят ремонтите, пък аз съм по-голям, пък съм по-малък, той е по-малък и децата, които са средно образование, биха попитали. Вие защо не си правите ремонтите, че и студентите също и бившите, ма които са малко по-умни, въпросът мен, какво ме интересува, кой какви финансови средства имал и колко бил богат. Това е. Моя въпрос е следния. И това, спрямо кое? Частния сектор, това е. Защо не се прави в частния сектор? Най-ми харесва поправките. Спрямо пък държавните служители от 1897 година. 100 години живот и здраве от Варна. На всеки ви пожелавам. И от Добрич. 112 години живот и здраве в Добрич. Това е ми въпроса и в София. Защо? От 2016 година ми е въпрос, от 1 януари 2017 година, защо? Било неудобно. Защо от 2015 година ви било неудобно на 10 декември? А на 7 март ми били малко неудобно? Утрешния ден какъв е? Еми, та въпросът ми е защо? Защо споменям гласа ми? Еми, то покрай тази система да сте любопитни, да си предавате важности, да не си правите, как се казва, плана за ремонтите, кога трябва да правите ремонтите в Добричка управа областна администрацията, така е, така е. Както София областна администрацията на Витоша, както и район Триадица, както и какво. Не сте свикнали на 911 на 112, спрямо, като казвам, столична община за входната такса, и като се ядосам, ми то, като повтаряш 100 пъти от икономическа гледна точка и отговор, ако имах финансови средства, нямаш да повтарям относно, че ва дразнят постоянно и в район Лозенец, докато вратите интриги с уебсайтове, та въпросът ми, кога ще оправите администрацията уебсайта в район Триадица и останете за това, че вътре да ви е чисто и правилно, пък по такса било неудобно, спрямо, че не си си оправили нещо от миналото, относно умешахте си на какви честоти работят черно и дробяла техника в цяла София, извън София за последните 7 години. Вие малко неудобно от топлофикация, чест България ВИК, да правите мръсно и за вашите приятели нарочно, да правите мръсно и да изнудвате кой с какво се занимава, по принцип кой къде живее, да си личи колко завиждате и що връщате на мен. Ами пишете на честата, пишете бе. Това е. Колко е хубаво. Така е, така е, така е, така е. Така е, но че си да пишеш. Що ли го писате и си преписате? Ще ви дам отговор на децата. Деца са такъв акъл. Ми къде? Кандидатствате за работа и чакате. Това е. А от социална гледна точка, социално министерство, винаги имат така е. А за храната ли? Ами, кривете системите. Това е. От телевизионните колеги обгранете системите и сменете софтуера. Бе. Колко ви е неудобно, толкова много спакте, а пък било неудобно с разговор относно какво казах и какво да направим. Винаги си намирате хора, които нарочно, ама нарочно, нарочно, защо? Как да се моля за едни 10, 13, 12 лева, като неудобно за едни хора, които се предават важности? Отново телевизион, ви ли малко неудобно да се предавате малко повече, отколкото ви хръчи въздуха някъде в маглата и че не сте добри, не сте били с онир, че не сте чули и са сбити ви спрямо вятъра и трите медии. А някъде помежду другото ТВ1, ТВ7, ви ли малко неудобно и Теле Европа и не сте чули. Така е, ма сте глухи от Google. Що го казвам? Нямам 1 милион да сплатя за реклама на 100 хиляди лева. Това е. Какво да направим? Но, обе, ви знаете, че всяко нещо, което се е случило в миналото, всеки е казал по нещо, пък аз казах всичко. Леле, леле, колко сте му убили за това. Ви ли малко неудобно? Пък като кажа всичко, кой мислите в Ловеч, че ще отида там Карвун за бавно развещи от филма. Е, каква лудница от Бойчик. Това просто доста неудобно. Това е. И казвам, боклукане. Да бе, боклука съм. Що? Защото пък имам бизнес за боклука за себе си, пък и съм боклук. Остатъчна стойност от мозъка. И как, какво ще кажете? Че съм се променял гласа. Не се пресняйте, не са ми чупили зъбите, не са ми чупили капачките и бой да ям с паражола да ходя с след. Това е. И тайна агент съм.
Ми прегнете си гордостта си спрямо майтапа, че сте много нагле. Най-бедните ли използвате и най-бедното съсловие на мозък хората в цяла България спрямо мене? Ами доста неудобно. И се смеете, да. И ви ли малко неудобно? Най-бедните, с най-бедния мозък, с разсъжденията на приказките, това използвате. И ви доставя удоволствие. Еми, нищо лично. Обаче, то така е по банковия сектор, пак с таксите, с захватаните дружества, какво съм казал за повишаване на таксата. Що? Ми за 1-2 лева, за 2 лева, що пак да ми плащам повече? Ми имало лойка в Google Search пак международно. Що ми фондова борса, акции, облигации, кой кого купува с телефона, защо купува, защо, какви са причините, защо. Би така е в Русия, е така. А, как е в Русия, бе? А, в Румъния как е? А, в Турция как е? В Гърция. А, в Македония молим се за Сърбия. Така е. Сега какво ще кажа? Ще използвате нарочно изнервени хора, аз се обяснявам. I'm so sorry, I have no problem. И ще ме обиждате. Ми как да се държа спрямо държавни служители? Ви нормални ли сте, бе? Сега за хаоса ли? Ми не знам. Апгрейдът системата. Аз какво да направя? Апгрейдът системата, това е. И смените софтуера. И какво ще направите? Нищо не мога да направя. Той аз апгрейднах моя мозък. Това е. И използвате всяко нещо. Социално, финансово, че претенция, че шум, че приказки, че мързел, че любопитство, че ми било неудобно, че съм лъгал. Аз всичко, какво съм написал, то е било безплатно. Да си дам моя опит. Ви комисти, като вземите, нямам приятели. Приятел, позна да ме замеса в нещо, защото не е бил подготвен. Аз никога не съм използвал мой познат по този начин. Знаете ли защо? Ви пък да се правите на интересни спрямо по този начин с автомобил, пък да се подигравате, че няма кола, пък не го мислял, що ви та запаля с автомобила, защото си бати баклука, измислен страхливец. Да. Ебе е така. Пък аз колко... Що не се запаля себе си, пак сте съвсем един? Какво да правим? Това е. Всичко добро. Обаче това е съвсем сериозно. Научих въпрос да правите на импресите. Импреси 0, но това е влиянието. Мин от 1897 година плюс още 100 години от 7 март 2022 година спрямо импресиите. Защо? Винаги разчитам на българите, тези, които правят това, което е по-добре. Имиджът е по-добре, самочувствието, спокойствието. Вярвайте, повече финансови средства ще имате в портфела си. Това е. Повече финансови средства ще имате. По-голямо самочувствие, по-дълъг живот и повече добро. Добро да въртите интриги помежду с мнението по бизнес-политически мислене спрямо бивши настоящи, спрямо държавата и обратно, спрямо чужбина, доста неудобно. Това е което мога ви кажа. Относно кой кого убивал, много извиняйте, обаче спрайте майтап с строителството и с апгрейдваща система и да изнудвате спрямо та въпрос ми е кмета на Лозенск. Кога ще се оправиш системата, бе, човек? Що го казвам? Защото било неудобно на Лозенец. Врата Лозенец и район Лозенец. Кога ще се оправите първия, втория проблем? И район Триадеца и квартал Стърбище, първият и вторият проблем, че ще плащате с служителите. Сега ще ви кажа отговор. Всички държавни служители са застраховани за 112 години, като е било на 12 години. И всичко 150 са застраховани 50 години. Плюс колко ли? Още 50 години или 10 години социално министерство, 10 години пенсия, 70 плюс 20 години средно образование, средно специално 5-10 години и станаха 95-100. Висше образование същото. Вие какво мислите? Че тези, които са с друг тип, според констатацията в Социално министерство за трудовите книжки, че едните живеят по-дълго повече? Ще ви дам отговор. Няма разлика. То зависи кой кого сте използвали финансово. Това е. Относно аз да рискувам нещо, което ми доставя удоволствие, да продам нещо, то е било преди много причини. Относно някой, че имат принципи нарочно го правят, не забравяйте, че понякога родителите така постъпват с децата си, така
така както тяхните роднини не са постъпвали така с мен и с много хора, както и, не, и тези, които не са познати и не са близки познати, тези, които съм ги познавал някога, но винаги трябва да седят надалече от мен, като ставам чудо, звяр. И не съм лош. Просто не бъдете наивни. Аз плащам това, за което трябва да получа и ще ви дам отговор. Що се играхте с слънцето и лъгахте? Що лъгахте Плутон за зимата? Що лъгахте вятъра? Що лъгахте майката, природа, майката? Как ще убите майката и бащата? Никога не мога убите майката и бащата, обаче просим. Но ще ви кажа едно. Не просим, просто не се впечатляйте. Всичко добро.